FIFA... Коя беше? 24. 23, не знам, 24. Говорила. Абонирайте се за канала. Лайкнете това видео. Ако събере това видео 1000 лайка, снимам едно видео, където ще отворя пакет за 22 000 джеба. Искате ли? Искате много ясно. Какво станала? И ако съберем 2000 абоната, ще повикам и един мой приятел. Това сега може да дойде сега. То другия приятел е до мен. Кажи нещо. Кажи здрасти. Здравей. Кажи здрасти. Кажи здрасти. Здрасти. Ето, го. И сега искате ли да отворим един пак за... Майка ти стеба. Тук нещо става. Антибумърко става. Антибубастик. Дай да отварям. Само през 3 секунди ми се маха. Това няма остани тая работа. Дай видим кой ми се пада тук. 90-ки и 50-ки. Заболяма сърцето, много жалко. Много съм жалък. Не мога. И време да играем. Чухте ли? Ако събере това видео 2000 абоната, стигам Fortnite май. Не знам. Стигам Fortnite. Ако събере това 1000 лайка, ще стигам видео на Brawl Stars. Чухте ли? Чухте, много ясно. Не сте глухи. Поташат. Аре бе брат. Няма да брекам като пидирунгил. Бягай от тука! Всъщност снимам видео отдавна. Понякога снимам, понякога пърда, някога ми пърда. Все едно тук се седя на природата, то от приветствие. Някакво да. Тя е телефон, бе. Снимам. Снимам. Не мога. Да играм някаква карта, че няма да се прави нищо. Няма да се прави нищо. Дешка, я ти кажи нещо. Кажи здрасти на хората. Здрасти. Я видим тук има. Я видим тук. Това поснимаме. Трябва да правиш си някакви идиотки. Това става буморко, защото тук поиска. Аз Спайдермен имата. Спайдермен лети през... Така става пичка. Така е. Ще го развалиш видеото. Почи да ме снимам с тебе. Няма се. Аз не съм те казал да минути.
Аре, бе, биш! Шибаната топка. Давай. Така дече, говори, батко ти не говори като тебе. Бах това е. Дай, гол! Гол! Меси, гол! Братина, спорт. Давай, манго! Гол! Без. Караме си гол! Няма да играе. Да не почне да валива. Да почне да валива. Те боболечки загубя. Ой. Ама не е да вали бац. Добре, че не сте сколили, те могат да вземат. Тъжко си е там наблизо, брат. Брат, могат да вземат. Кой ще да е баба? Дядо ти. Ако това видео събере 1000 лайка, зато най-добрия дечката на Fortnite. Давай най-добрия напал. Бронз 2. Това даже няма и толкова. С тия подробности, Би един, където е дрил, ама това е друг въпрос. Нищо, че не съм. Само прави колички, прави 90-ки, прави майк.